Госпожи и господа, приятели, най-напред искам да благодаря на кмета Вълков, на поета Васко и на другите двама творци в полето на литературата, литературния критик, публицист, професор и поет Чавдар Добрев, на поета и драматурга Петър Анастасов и много сполучливия издател, преди това в голямото издателство Христо Геданов в Пловдив и сега в авторитетното издателство Светулка, че ми даваха възможност да се видя с вас. Тук виждаме познати физиономии, тъй като аз съм от по-възрастното поколение и си спомни, че преди точно 31 години тук бях поканен да оглавя листата на депутатите за парламента от Плевенски окръг. И тогава, а и по-късно, посещавайки Червен бряг, аз се разхищавах преди всичко от голямата и впечатляваща предприемчивост на гражданите му и от високото духовно равнище, което имаше селището като един от най-развитите и издигнати в културно отношение български градове. Ето как годините летят, но живите спомени, особено за доброто, остават. Така че аз съм развълнуван и признателен, че отново съм тук, Червен бряг, и споделих с кмета Вълков и с други приятели, че някога имал съм възможност да соча Червен бряг като средището с най-развита промишлена дейност на глава от населението в България. Казвам това, за да произнеса едно пожелание. Народът български казва, където е текло, пак ще потече. Дано потече скоро, по-скоро, за да мога аз също заедно с вас да се порадвам на новия разцвет на чудесния град и на общината Червен бряг. Чу неща, които ме слизаха от професор Чавдар Добрев. Аз имам представа за относителността на нещата и за тяхната условност. Второ, давам се сметка, че на двата житейски полюса, младостта и старостта, хората проявяват великодушие и благосклонност при оценката. За младите казват, колко е успял за тия години, а за тия като мен старее, а още го бива. Аз старее, не зная да ни ме бива, но приемам думите, които каза професор Чавдар Добрев, с известна условност. Придружавам поети и писатели, читател съм им, радвам им се, но не смея да навляза в тяхното ято. А както виждате в книгата, която е първа от поредицата пред едни книгове, другата е подпеча, третата се пече, аз прецених, че трябва да споделя със своите сънародници онова, което съм преживял при среща с най-именити представители на България във всички области на живота и с големи имена на световния стопански и политически живот, които имаха съзнание, че уважават България и са нейни приятели. Бях длъжен да сторя това, защото много от крупните имена, с които България би трябвало да се гордее
и които правят чест на всяка издигната духовно и технологическо отношение нация и личности, вече са позабравени. В света има две уродливи качества. Най-уродливи би ги наричал неблагодарността и безпаметството. Да се забравя доброто означава да се утвърждава злото, защото по пътя на развитието, разбира се, има и грешки, и несполуки. Това трябва да се каже и за отминалия етап, през втората половина на миналия век, но на историческата тебелилка винаги трябва да се поставят фактите, които живеят и в днешния, а ще живеят и в утрешния ден, за да се прецени кое е добро, кое е зло. България беше определена, да не говоря за по-минало време, но по време на парижките преговори пред 1946 година, като най-изостаналата държава в Европа. В края на 1989 година, въпреки неблагополучия и грешки, които бяха допуснати, ние заехме 27-о място в света. А по отношение на високите технологии, българската научна, техническа и производствена мисъл и дейност наредиха България на първо място в Източна Европа. Това говори за един висок дух и което е особено важно. За едно високо културно равнище. Великият Шекспир казва: дай на човека нищо, освен необходимото в живота, и той ще съживее като скота. Ние трябва вече да се замислим дали голямата бездуховност, която залива страната, не би обрекла и бъдещето ни. България беше сочена като една от най-просветените държави в системата на ЮНЕСКО. В редиците на първо, на пето, седмо място. Сега 40% от младите са полуграмотни. Преди малко бях дал един пример. За две седмици събираната 5 века българска енергия и злята, за да се освободят поробените братя, сложи на колене и повали империя на три континента, турската. Едно от обясненията е, от 10 войника, обути в наушка и цървули, 7 са били грамотни. От нагизените турски нисами, от 10 само един е могъл да чете. И когато българите превземат като по чудо светкавично Лозенград, намират много немски самолети, които турските неграмотни войни не могат да карат. Нашите възсядат и първи в света бомбардират от самолет обсъдения отрин. Казвам всичко това, за да подчертая, че ние сме длъжни като народ най-напред да отделим внимание на условията, които създават възможност хората да живеят добре. Както каза големия поет Атанас Далчев, вечер всеки да идва вкъщи, като носи сладка умора и хляб на децата, и освен той да има просвещение, съзнание за доброто, което е извървял нашия народ, и за възможностите за неговото развитие. Всичко си има причини, римляните казват, нихил си ни кауза, няма нищо без причина. Ние трябва да гинем за всяко нещо корените. Например, за големите трагедии през десетилетията до Втората световна война трябва да се обърнем да видим няколко седмици от Слободната 13-та година, когато цялата победа и енергия бяха погубени само за няколко часа от 15 срещу 16 юли. Умните държави се получават и от грешките.
Кромуел е наредил след победата на английската революция във всички английски лицеи да се изучават преди всичко поуките от пораженията, от загубите и от грешките на Англия. Ние още не сме се научили да се поучаваме от грешките си. Една от големите грешки, която ни доведе до последното място трайно в Европа и обстоятелството, че в началото на прословутия български модел се сътвори най-неприятния и негоден модел, който разрушава държавността, унищожава производителните сили и производството и слага прегради пред непрекъснатото развитие на просвета, култура, наука, здравеопазване и така нататък. Не е ли вече време ние да осъзнаем всичко това и без да бъдем жестоки в оценките, да потърсим възможност за обединение на нашето племе, което продължи по този път, е обречено. Затова искам да повторя, което казах преди малко на мои приятели тук. Всичко е важно, но най-важно на тази земя е човеколюбието и съзнанието за гражданственост, за принадлежност към твоята държава. Тоест, най-важно е да има добрина в отношенията между хората и всеки да има съзнание, че което е направил за майката отечество, винаги е недостатъчно. И едновременно с това да имаме съзнание, че нашето историческо развитие ни дава възможност за една съкровенна наука. В трудни моменти нацията ще трябва да се обединява около тези цели, които и гарантират развитие и бъдеще. Нека да има различни спорове, буйни спорове, противопоставени и така нататък и така нататък. Но в края на краищата има приоритети, теми, които биха могли да ни обединяват, а не да ни противопоставят. В едно писмо, което написах до мой бивш колега в началото на нашия преход, аз дадох пример, че Испания не е по-благородна от България. Та още по времето на Франко погреба в един гроб синовете си, които се оказаха от двете страни на барикадата, в една от най-жестоките войни граждански при това през миналия век. Ние трябва вече, съзнавайки и доброто, което е направено, и допуснатите много тежки грешки, които не вещаят добро, ако не се преодолеят, да помислим за онова, което може да допринесе България с най-старото име в Европа, като държава, да се нареди на своето достойно място и да създаде условия хората и да се трудят да реализират своите възможности и да са горди, че са част от единната, със слабо минало и добро бъдеще българска нация. Уважаеми приятели, аз не искам да говоря за личностите, за които съм писал, но само ще ви кажа бедни думи за няколко лица, които са в книгата и са свързани с Черни брак. Един от тях е академик Марко Петров Даков. Той беше мой голям личен приятел. Аз имам съвместна негова с него, когато бе той министър на горите и горската промишленост, когато бе вице-премиер, подпредседател на БАН и съм се възхищавал от неговите познания за гората и от това, което стори българската гора, да се множи, а не да се руши. И когато видяхме, че това може да стане, той организира колонизирането с 30 000 души на
руския лес, за да добиваме от там суровина за развитие на промишлеността, строителство, селското стопанство и така нататък. Защо говоря за Мако Петров? Да? Защото българската земя, българската гора и българската вода, която извира от гората, за да оплоща земята, са благословената любда на нашия дух, който олицетворен чрез езика ни, осигури България да бъде назовавана от академик Лихачов, за който пише на края на книгата, като държава на духа. Другата голяма крупна личност е Ангел Баревски, с пробляса си на енциклопедичност. Той направи много за модернизацията на технологиите във вашия военен завод, един от най-добрите в Източна Европа. Аз съм водил специалисти, руски отбранител на промишленост и други, които се възхищаваха от това, което излиза като крайна продукция от вашия завод. Ангел Балевски със своя световно известен метод за отливане с противонарягане разви мощност в племен, допринесе за технологическото обновление на завода в Червен бряг, а като председател на БАН в течение на 20 извърши изключително полезна дейност. Вие сте чели стихове на много от писателите, за които пиша, от книгите на много билетристите, чували сте за големи приятели на България в Федерална република Германия, в Япония, в Индия и така нататък. Но аз решим да поразкажа малко, защото човека, който има огромна вина за бедствията на великия руски народ и на източноевропейските държави, Михаил Сергеевич Горбачов, по време на своя възход постоянно ни пореше, че сме искали да правим от България мини-Феерге и мини-Япония. И аз с факти се опитвам да докажа колко полезно е било това сътрудничество и колко е било лъжовно представлението на някои хора, че ние искаме да бъдем като Германия и Япония. Не, ние сме съзнавали историческа закономерност. Ако искаш да се развиваш, освоявай опита, практиката, дори грешките на тези, които са пред теб. Не го ли сториш, ти си обречен. И те. Аз пиша за десетки имена и личности, много от тях са известни, за други ще научите нещичко и това съм го сторил само и единствено, за да се знае истината за тези хора, за явленията и събитията, с които те са свързани и за тяхното отношение към майка България. Защото, както пише за един от големите мъжествени поети Георги Джагаров, той накрая в своето велико стихотворение България изпя. Земя като една човешка план, но ти за мен си цяло мироздание и аз те бере не на разстояние, а с обич, от която съм пиян. Нека да обичаме родния си град и отечеството с една обич, от която да сме обладани от най-красивото пиянство на земята. Благодаря. Защо вие, Боре, ръководството, допуснахме 10 ноември, отпръснете малко завесата и буквално може да се тръгне по друг път, да не се изпусне до хубаво години. Знаете, че в древна Спарта се е ценяло умението да се говори кратко, а за мъжете се е твърдяло, че са истински, ако тялото им не може да излъчи една сълза и една капка пот. Второто го оставяме настрани по първото. 10 ноември бе резултат на неизбежни, обективни, т.е. независещи от нас, от желанието и от съзнанието ни, исторически световни процеси,
и от субективни причини, свързани с обновлението на държавното ръководство. Аз съм един, както ще прочетете особено във втората книга и тук в някои от моментите, хората, които ратуваха за промяна, тъй като все пак 30 години начело на държавата, както беше случая с Живков, при положение, че лидер на Съветския съюз ограничаваше възможности за икономическо развитие на страната поради желание и ангажименти, които бе повел за промяна в Източна Европа, ще трябваше да отстъпи място на нови и свежи сили. Аз също това го споделих и в Политбюро, и по други поводи, а месец след промяната, разбирайки, че се посяга на святая светиха българската държавност, българската икономика и българската духовност, т.е. култура, прецених, че аз, който съм участвал, макар и скромно, в градежа и развитието на страната, нямам никакво морално и лично право да бъда съпричастен с нейния упадък. Така че главната причина е, че се избра най-повтарен пак недъгавия уродливия модел. Глобализма можеше да разкрие необятни възможности при конвергенция, т.е. съединението на доброто в социалната и други области, особено в културата на социалистическите държави, високите технологии на западния свят и някои ценности в демократичното развитие и, което е най-важно, ако се беше осигурило съхраняване и технологическо развитие на производството и не беше ликвидирана по същество държавността. Ужасни са тия приказки срещу държавата и по-малко държавата. Откакто се е бръкнал света като общество, той е преценил, че трябва да има договор между гражданите и една организация, която им осигурява сигурност, бъдеще на потомството и едно добро развитие. Да казиш ти, че България не бива да развива промишленост, че тя не бива да има селско стопанство, което беше сочено за пример в цял свят, тъй като това било гнездо на комунизъм, глупости на търкалета, ще кажат хората от Черна и Бряг, и да твърдиш, както в плана Ранък, още през април 90-та година, че България ще цъфти и прецъфтява само с туризма. Конкуренцията реши да ликвидира българските високи технологии, нашето много развито машиностроение и електроника, химическата ни промишленост, уедреното ни механизирано и на високо равнище производително селско стопанство, големите постижения на българската култура, наука и здравеопазване, за да се създаде възможност тук, на тази светуща и единствена европейска територия, в центъра на Балканите, без която не може да се решава нито един въпрос, да гасне постепенно и дори да изгасне българския дух. Ето това е причината за бедители. Те не са измислица и те не са случайност. И сега тези обективни процеси продължават да действат. Наречени много наши приятели искат тук да има всичко друго, но не просветен и произвеждащ народ, който да излиза със стоки на международния пазар. Обляко се по политика, за да отговоря кратко на политическия въпрос. Тоест, промяната трябваше да стане, но не както тя се осъществи. Поради което световното развитие има един закон, който у нас се нарича. Не е важна посоката и какво се прави, най-важно е как това се прави и от кои личностни и обществени сили това се върши.
Ето това е обяснението, според мен, без да претендирам за точност, на бедите, които ни върхлетяха и без да съм изпаднал в паника и униние, защото аз все още вярвам, че нашия народ е жилав и ще намери брод през бурната река от проблеми, за да излезе на зеления бряг, на ново бъдещо развитие, което ни подхожда, което е реално възможно и което ще бъде в интерес на всеки човек по отделно и на цялото българско общество като цялото.